Здравейте! Аз съм Марио Николов, а вие отново сте с Вечната музика. И днес ще ви срещнем с хора, за които музиката е любов и призвание. Ще си говорим за музикалната ни история, но и за бъдещи музикални проекти. Ето кои са нашите гости. Предаването ще видите. Кирил Манолов – за умението да управляваш кариерата си. Цикълът световни артисти. Увертюра към фестивала Опера Опен в Пловдив. Вече 100 години Национална музикална академия. Здравей! Радвам се, че си наш гост. И аз много ми е приятно, че съм тук. Благодаря за поканата. Моля, за нас е удоволствие. Такъв артист и певец като теб винаги е удоволствие да гостува в нашето предаване. Кажи ми, спомняш ли си ролята или партията, след която ти се почувства като професионалист, певец вече? Това е било доста отдавна, сигурно, в началото, като съм започвал да пея. Може би след ролята на Дон Жуан, която направих в операта в Русе, вече така се усетих, че нещата отиват на сериозно. Макар че аз и преди това бях пял една много сериозна българска опера, Момчил. Момчил. В която пеех Събо. Една роля, която са изпълнявали най-големите български певци. Бръмбаров и Стоян Попов и въобще всички най-велики български певци са я пяли. И се справих добре. Справих се, не знам певчески доколко съм се справил, защото тя е адски трудна певчески. Но актьорски като че ли успях да я покрия и хората останаха много доволни и ме поканиха след това за Дон Жуан. И след това вече, може би ще кажа така, в момента в който започнах да се съобразявам с това да не си правя купона толкова много, защото имам да пея, може би това е момента, в който разбираш, че ти си станал певец. Така е, наистина да, е така. Има нещо такова. Може би и ти го знаеш, нали? В момента, в който се отпуснеш на сцената и не мислиш така за вокалните си проблеми или техника, нещата се получават. Да. В тази връзка не мога да не те запитам за Фалстаф. Самия Рикардо Мути те определя като един от най-добрите изпълнители на Фалстаф. Но кажи ми как работи с него. Това не беше моята първа среща с майсторто. Аз де-факто започнах с него нашия така контакт и нашата работа още в Рим. Това беше 2012 година и 13-та всъщност. 13-та ми случи. Каква песна е го? Когато подготвяхме едно турне за Япония на римска опера, където правихме Симон Буканегра и Набуко. След което той ме покани на фестивала му всъщност в Равен, на който той всяка година прави, където беше тази премиера на Фалстаф, която аз преди това бях пял с съпругата му, която беше режисьор. Ние я направихме с един младежки състав, да кажем. Играхме я няколко пъти, той дойде на един спектакъл, гледа я и хареса продукцията и каза, аз ще направя като премиера моя същата тази продукция на Равенския фестивал. И беше наистина страшно трудно. Винаги с него се работи много трудно, но и много приятно, защото той е перфекционист до мозъка на костите. В какво точно се изразява тази трудност? При работата с диригент от такъв мащаб? В това, че той иска... Най-трудното нещо за певеца е да изпълни точно това, което е написано в нотите. Без да добавя от себе си неща, които ги няма. А Мути държи да се случи това нещо с правилната енергия. И тогава това, което е написано от композитора, което всеки един го прекара през себе си и сложи своята енергия в изпълнението на тези точно ноти, които са написани,
се получава всеки път различно и всеки път по-своему хубаво. И той иска да извади от вас всичко, което вие бихте могли да дадете в тази посока. Да не говорим, че той е... Да, това, че те всички казаха, ти попадна в най-трудната възможна ситуация, защото да правиш фалстав за италианците е трудно, защото езика във фалстав е сленг. Той е милански сленг, на който са говорили края на 19 век. Когато Бойто го е написал на този език, който е много цветен, много е хубав езика. Отидах на първата репетиция, среща първа с Мути. Той каза, о, Кириле, здравей, заповядай сега. Ела ми тука сега. И ме размаза, разбирате ли? Просто аз след първата репетиция мислех да си отивам, защото се оказа, че аз на всеки един такт правя грешка някаква. Дали ще е смислова, интонационна, текстова, драматургическа. Не е така, както трябва да е. Разбрах, че едно от твоите желания в бъдеще да изпееш Борис Годунов. Роля за бас. Партия за бас. Вижте, тя е доста странна роля. Аз, ако се загледате в историята, големите изпълнители на Борис са бас-баритони. Те не са баси. След като такива големи имена и хора, които са разбирали от опера, като Верди, да, са писали тези неща за баритони. Да, да, точно така. Аз това казвам, че след като Верди си позволява да напише тези тонове в една баритонова партия, не би трябвало да е за баритона да е проблем да ги изпее. Но операта е музикално-сценично изкуство. Тя е сценично изкуство. И там имаш театър, там имаш драматургия. За мен добрите певци трябва да бъдат много добри актьори. Трябва да бъдат хора, които да умеят да интерпретират и да представят пред публиката това, което е написано. Аз не искам да казвам нищо лошо, но има много голяма част от колегите, които не знаят какво пеят на чужд език, което е ужасно. Продавайте калпаци по шухари, ефтино продавайте ними, что мне может да смени главата си, глупака да смени поне калпака си. Всъщност, какво е важно за един артист за кариерата му? Това да се довери на инстинкта си или да включи интелекта си на скорост? Всички питат как успяваш. Така, аз успявам с страшно много работа. Не знам дали е интуиция или шанс или каквото, но аз знам, че работа като вол. Всеки ден. Аз знам, идват хора, които са много добри певци. Много добри певци. Но излизайки на сцената, ти виждаш, че този човек просто излиза, за да изпее нещо. Да го изпее хубаво, което не е достатъчно вече. Може би преди 30, 40, 50 години това е стигало. Сега вече не е така. Хората искат да видят много други неща, които ти не можеш за един миг да ги направиш. Не можеш да станеш добър актьор, не можеш да станеш подготвен с информация за това какво се случва, какво се е случвало на сцената в тази история. Особено ако е историческа операта, а те повечето са исторически. Да. Върху какво работиш сега? Сега подготвям Тоск. Това е една опера, която доста дълго време съм отлагал, защото тя вокално е доста чепата и е велика актьорска роля. Тя е нещо, което човек трябва доста да поработи от тази гледна точка, върху характера на Скарпия, върху образа на Скарпия. Всяка една дума трябва да сложиш един цвят, една боя, тук едно, там друго, там трето. И някак си тогава става големия образ. И тогава всички казват, ама как ти така го правиш, пък другите не могат. Така става. С работа става тази работа. Знам, че този въпрос, който ще ти го задам сега, е доста деликатен. Но все пак ти си пял на много сцени в много оперни театри с различни екипи. Айде така да го наречем. Различни оркестри, различни диригенти, режисьори. Имаш ли предпочитания? Къде се чувства Кирил Манолов най-добре? Това е доста така
В големите театри винаги съм се чувствал добре. Много добре съм се чувствал, да кажем, в Берлин. Берлин, Deutsche Oper е една фантастична сцена, страхотен театър. Друг театър, който аз много обичам, е Копенхаген. Копенхаген, новия театър, сегашния театър, страхотен, който е новия, е нещо феноменално. Той просто, това е най-модерният театър в Европа. Последно построен 2017 е пуснат в експлоатация. Театъра е фантастичен. Това е мечта, която всеки град би трябвало да направи такова нещо. Да има, просто че нямаме тия спонсори. Пожелавам ти успех. Много нови роли. Много нови изяви. И да изпееш Борис Годунов. Да, добре. Благодаря много. Мерси. Ако има възможност, мерси. Ще дойде да те слушам. С удоволствие. Гледам, благодаря ви. Мерси. А тези гребени различени седефени от кока от дърво. Защо си ги разпръснал, тъй че никой да не може да ги види? Ей, тъй ги постави, да всеки да познае, кой за коса и кой за брада. Защо стоиш край гранците намръщен като буха? За цикъла Световни артисти, който предхожда опера Open в Пловдив, ще ни разкаже Влади Селов. Изборът на програмата за солиста бе съвместен между Светлин Русев и диригента Емил Табаков. Сен-Санс, интродукция и Рондо Капричозо и Паганини, трета част на неговия втори концерт за цигулка и оркестър, в който звъни така обичаната кампанела. Равновесие между мелодическа и техническа красота, предпочитани и от публиката, и от изпълнителите. Кампанела Паганини уча като отделна пьеса, не като трета част на концерта, като малък на един майсовки клас с Минчо Минчев, когато стоях. Тогава и се избра за заключителния концерт на Маския клас, въпреки че аз се разчитах, т.е. трябваше да се научи за няколко дни. Сега изпълняваме по-дългата версия, цялата трета част на втория му концерт, което за мен е нещо не е много репертуарно, т.е. съм го изпълнявал 3 или 4 пъти. Докато интродукция Рундо Капричозо на Сан-Санс присъства на два диска. Светлин Русев и Емил Табаков са били много пъти заедно на сцена, приятели са и двамата са русинци и почетни граждани на родния си град. Все добри предусловия за концерт от висока проба. Това е едно от нашите най-добри имена в цигулковата школа, като цигулар, така че беше за мен една приятна изненада, че може точно в този концерт той да бъде солист. За мен идеята е като по колко искрен честен начин мога да служа на тази гениална универсална музика. Аз подхождам какво мога да аз да допринеса с моето изпълнение на това, което е било. Естествено, хората ще кажат, дама, кой знае как е свирил Паганини, няма записи. Но след като всички са се прехласвали, и Рахманинов, и Лист, и големи композитори, изпълнители, самите те са писали върху негова музика, явно е било нещо наистина специално. И в днешни дни се опитаме да... Аз поне се опитам да просто да услужа и да представя тази музика. Сред многото съвместни концерти на двамата музиканти, особено очакване един в близко бъдеще на Мартинските музикални дни, които отново бяха отложени, ще се проведат есента. Тогава маестро Табаков ще представи свое произведение, написано специално за именития цигулар. Този концерт, който аз съм го написал, имайки предвид Светлин Русев и фестивалния оркестър в Русе, който е организиран само от ученици на русенци или ученици, които са по целия свят в различни оркестри. Очаквам това нещо с Светлин Русев, той с удоволствие веднага прие да го изпълни. Thank you.
Романтичната програма в концерта продължи с така известната италианска симфония на Менделсон. Тази симфония, италианска симфония, изисква едно много детайлно изработване, внимание от страна на оркестъра. И това е винаги добре за, така, за поддържане нивото на един оркестър и за израстването на един оркестър. Този концерт откри поредицата «Световни артисти» – една своеобразна увертюра към летния фестивал «Опера Опен». Проектът е част от програма «Наследство» на Пловдив, Европейска столица на културата, и има за цел да гарантира силно международно съдържание както през лятото на античния театър, така и през останалите месеци на закрита сцена в Пловдив. Нашият сезон ще има гостуващи имена, които рядко можем да видим на българска сцена и които допринасят много за нивото и развитието на опера Пловдив. В симфоничните ни програми също са залегнали гостувания на големи имена. Това е една концепция на Диан Чобанов, музикалния директор на опера Пловдив, който успява да съчетае имената с програмата. Тази програма се развива с амбициите да навлезе пък в виенската неокласика, където Диан Чобанов стига до Шонберг, до Просветленна нощ, до Нокчурно. Една изключително интересна, много сложна, предизвикателна програма за нашия оркестър, където ще има и доста солисти от нашия оркестър. И радвам се, че в нашия екип като тандем се включва едно голямо име като Емил Табаков, който този сезон е и главен гост, диригент на нашите програми, и симфонични, и оперни. В оперната програма се подготвят поредица постановки и концертни изпълнения, като някои ще надграждат още търсенето на различни сцени в града, други ще привлекат имена от много висока класа. Само част от плановете подлежат на изричане в настоящия етап. На вечерието сме на едно голямо очакване, на едно много голямо име, което ще дойде през април месец в Пловдив, за да участва в реализацията на Манон Леско. Опера, която бяхме заложили в програмата си в изпълнение на Таня Иванова и Камен Чанев. За съжаление, сега ще бъде в памет на нашия колега и приятел Камен Чанев. Потвърдил е вече участието си в подготовката и изпълнението на Манон Леско знаменитият аржентински тенор Хосе Кура, който през 2019 година бе в Пловдив в коронната си роля на Отело. През тази година Националната музикална академия Панчо Владигеров отбелязва своя 100 годишен юбилей. Кои са хората, които преди 100 години са се нагръбили с тази задача да основат висше музикално училище? Трябва да кажем, че 100 години всъщност вече говори за една сериозна музикално-образователна традиция. И това, което искам да спомена, е, че тези, които тогава са подели това дело, са подели дело на отстояване. На отстояване на музиката, на високият дух, на отстояване на истината в музиката. Казвам го по този начин, защото всички ние знаем тези бурни процеси, които се случват с възраждането и първите години след освобождението, изграждането на множество хорове, оркестри, първо духови, военни и след това симфонични. Всички ние знаем този подем на духа, но не съм сигурна дали си даваме сметка колко трудни са били тогава годините. Дори ако направим паралел с сегашното време и с честата аналогия, която в момента се използва за описването на COVID-ситуацията, че светът е във война, може да кажем, че през 1921 година, когато с царски указ се учредява академията, Държавната академия, Държавната музикална академия, тогава сме след години на световна война. И то на световна война, от която ние излизаме не само губещи, а и задължени да плащаме около 2 милиона златни франка. И дори има описано дори едър рогат, добитък и така нататък трябва да се дава, което всъщност говори за едно смазване на голяма част от населението тогава. Тоест, ако погледнем дори от финансова гледна точка, ако погледнем, че е началото на създаването на нова държава, това е време, в което не бихме си помислили, че някой ще реши, че културата,
европейската музикална култура е толкова важна, че да се отделят държавни пари, за да се създаде висше музикално заведение. Но все пак някой е решил. Да, тези, които създават Националната музикална академия, всъщност са тези, които подемат делото още от 1904 година с създаването на частното музикално училище. След това през 1912 то получава държавна субсидия, която между другото, четох, че е била в не особено големи размери, е била стигнала за закупуването на един роял и на още няколко инструмента. И оттам нататък всъщност това е едно дело, което има нужда от няколко години, за да озрее. Другото, което можем да кажем, ако така се обърнем към страниците на българската музикална история, е, че голяма част от нашите големи композитори получават образованието си в чужбина и след това се завръщат и внасят тази нова европейска струя на това, което са научили. Т.е. те го споделят и всъщност се получава една много стабилна основа от самото начало. Класическа. Класическа, да. Всъщност има огромни успехи още в самото начало. Имаме оперни певци, които са част от най-големите европейски сцени. Освен това, много и наши инструменталисти също така са изключително обичани. Както споменахте, професор Панчо Валигеров, патрона на нашето учебно заведение, небезизвестен е факта, че освен, че получава Хердерова награда, неговия първи концерт всъщност се превръща в така дипломен концерт на Караян. Без въобще да се познават. След това се запознават. Той просто чува произведението и решава, че ще завърши с него. Признание? Признание, абсолютно. Не е много дълго след създаването на Музикалната академия. През 1928 година Саша Попов, който всъщност е една изключително важна личност в българската култура, основава Академичния симфоничен оркестър. Малко по-късно, през 1934 година, съответно, и списанието АСО започва да излиза, където се всъщност провежда и тази знаменита дискусия за български национален музикален стил. Така че, всъщност, централна фигура от началото на 20 век, централна институция става Музикалната академия. Споменаването на Саша Попов, той също е част от преподавателския състав, но и нещото любопитно, което може би ще си така дадем сметка в каква степен има влияние тези първи дейци, е това, че всъщност на основата на създадения тогава Академичен симфоничен оркестър, след това израства днешната Софийска филхармония. Да. Но сега пак има симфоничен академичен оркестър. Да, продължава да съществува, разбира се. Продължава да съществува, защото е важно звено, вероятно, за практиката на хората, които завършват академията. Това е едно от, може би, най-хубавите неща, които получават нашите студенти. И това е, че те могат да се срещнат абсолютно с живия процес и да имат практика за това, което изучават. Абсолютна привилегия е това да може един млад диригент да има възможността да дирижира професионален оркестър и съответно един млад хоров диригент, професионален хор, каквито всъщност продължава да съществуват в нашата институция. Можем да кажем, че 100 години не са малко и че имаме една вече сериозна музикално-образователна традиция. Вие сте млад човек, преподавател, музиковед. Каква е вашата провокация да се занимавате с това? Моята лична провокация е срещата ми именно с преподаватели и преподавател в частност в Музикалната академия, който ме запали изключително много още в първи курс. Който е? Професор Наташа Япова. Когато постъпих в Музикалната академия, като една запленена млада пианистка, така някакси по случайно си попаднала в теоретичния факултет, не знаех, че има такава дълбочина и не очаквах този необятен свят, който ми се отвори. Оттам нататък, как да кажа, то е
като любовта. То те въвлича, не си даваш сметка какво се случва и защо, но постоянно горя в нещо, постоянно горя в някоя тема, в музика, в някой проект на Музикалната академия, с срещите ми с студентите. Така че това, което ме запалва, е всъщност любовта ми към музиката, която вярвам, че всеки, който дръзва да се занимава с нея, независимо от външните обстоятелства, я притежава. А през вашия поглед бъдещето на Музикалната академия? Вярвам, че Музикалната академия ще продължава да има това важно място, което има и до днес. Вярвам, че Музикалната академия ще продължава да бъде културен и музикално-образователен център. И вярвам, че това, което се случва като нови тенденции, като промени, би променило облика и до някъде, но не би променило същността й. А то е да наистина да бъде един стълб на културата в България. Какво бихте казала вие на един млад човек, за да дойде той студент в Музикалната академия? Бих казала, че ако някой е решил, че иска да се занимава с музика професионално, това е много, много хубаво място да се развива. Бих казала, че както аз, така и мои колеги и по-млади и утвърдени вече професори имена, се грижим с изключително голяма любов към своите студенти и преподаването наистина е на едно високо европейско ниво. Благодаря ви за този разговор. Пожелаваме успех. Благодаря. И още джаз в изпълнение на възпитаници на Музикалната академия. Аз съм Марио Николов, а вие бяхте с вечната музика. До следващата събота!